Добър ден! Какво правите? Преди два месеца Николай забелязал подуване на окото, дни преди да направи изследвания в ДКЦ Света Марина, имал следи от кървене по носа. В началото на месец април, след множество изследвания, му била поставена диагноза – туморно образование на синусите. Образованието навлиза в мозъчната обвивка и притиска окото на младежа. Той бил насочен за лечение към клиника в Турция. Направих му биопсия и последствие се оказа, че излезе, че е сарком на Юинг, а не ангиофибром, както се очакваше в самото начало. Направи се поспешно с първата химиотерапия, веднага на следващия ден, след като излезе биопсията. Към момента има възможност туморът да бъде стопен с още 5 курса химиотерапия и един лъчетерапия, без да се налага операция. Чувствам се перфектно, наистина перфектно. Все едно както си бях при 5 месеца, при една година, абсолютно наред. Очакванията ми са да продължат както мина първата, да не усетя химиотерапията, да се чувствам добре въпреки химиотерапията и да минат така гладко както първата. Искам да им благодаря изключително много на всички, на познати, на непознати, изключително много. За мен това значи всичко. За мен тези пари реално значат живота ми, а живота ми е всичко. И искам много да им благодаря от душата си, от сърцето си. Просто заради тях аз ще мога да живея. Предстои момчето отново да посети клиниката в Турция, за да бъде проведен и поредния курс на химиотерапия. Към момента събраните средства за лечение на Ники са 78 000 лева, като 28 000 лева вече са преведени на лечебното заведение. За да се довърши лечението обаче са нужни още 90 000 лева. Семейството разчита на всеки, който има възможност и желая да помогне на Николай.